Добър ден на всички! Уважаеми приятели, скъпи съпартийци, за мен е изключително удоволствие, за всички нас е изключителна чест днеска на гост да ни бъде председател на нашата партия, нашия премиер, господин Бойко Борисов. Наистина посрещаме го с голямо вълнение. Обикаляме из селата, обикаляме из градовете, навсякъде питат, Бойко ще идва ли? Бойко ще идва ли? Той да не ни съсърди. Не, господин Борисов не ни съсърди. Господин Борисов е тук. И ние благодарим за честа да посети Търговище. Наистина разбрахме едва вчера, но пък имахме възможност за 10-15 часа да се организираме и всички да бъдем в тая зала. Въпреки, че днес има турнир по борба, където нашите спортисти са на борба. Има турнири по стрелба, където част от листата е на турнири по стрелба. Има празник на баницата в Макриополско, където правят баници нашите жени, господин Борисов, и мога и там да ви поканя. Голяма част от хората са на Гроздобер. Да. В момента в нашия хубав край се бере гроздето, така че хората са и на Гроздобер. И в това хубавото време всички ние сме тука, защото предстои ни един хубав ден. Един, бих казал, велик ден за България, когато ще са изборите. На тия избори ГЕРБ те победи и затова аз му казвам, че ще бъде велик ден, защото тогава ще се отървем от хаоса, защото сред нас има един човек, който трябва да подчини хаоса. И това е господин Борисов. Тъй като винаги много се вълнувам, когато той не е на гости, снощи се събудих, нали, като човек на 60 години и започнах да се отбелязвам някои неща в телефона, какво трябва да кажа. За съжаление, приятели, държавата ни в момента се намира в хаос. През последната година и за област Търговище, и за град Търговище, а сякаш и за всички български общини, държавата стана не майка, а мащеха. Свидетели бяхме на абсолютна липса на координация между различните държавни структури. Ще дам един пример за Търговище с депото. Така и така Министерството на финансите и регионалното развитие не се разбраха какво ще финансират в Търговище. И Търговище остана без своите първоначално отредени 2 милиона лева за депото. Свидетели бяхме на спрени проекти в цялата държава. Ама най-болно ми е за магистрала Хемус, чието изграждане толкова време чакаме и е жизнено важно за областта ни, за бизнеса и за гражданите. И сега ще ви кажа една интересна случка. Когато магистралата беше готова, миналата година, с господин Борисов се разходихме по магистралата. И след 3 дена пристига Бойко Рашков, едно момче от полицията, и казвам, вие трябва да пишете обяснение, имаме нареждане от господин Бойко Рашков да ви снеем обяснение. Викам, а защо да ми сменят? Защо обяснение? Какво сте правили вие на магистралата с господин Борисов? Викам, хубаво ще пише, именувам се. Аз пиша и си мисля, какво нещо е... Да, Бойко Рашков и политическото насилие. Единственото спокойствие беше, че с господин Борисов ще сме заедно в една килия, нали? Абе, не е смешно. Отделни са. Но и това мина, замина. Но още тогава започна политическия натиск, политическите заплахи и всичко това, което се случи след тези неща. Да не говорим пък за хаоса с цените на електроенергията, газа, стоките, горивата. Ма няма какво да говорим за това, защото аз няма да говоря, госпожа Петкова ще ви кажа. Всички виждаме. Всичко плащаме от джоба си.
Обаче този хаос се бори с опит, този хаос се бори с мъдрост, този хаос се бори с амбиция, този хаос се бори с експертиза. Всичко това е ГЕРБ. Това е правителството на ГЕРБ, това е премиера. Защото за да си повелител на хаоса, за да спреш хаоса, първо трябва да си смел, вдъхновен и силен човек. В нашата листа има различни хора. Има по-млади, има по-възрастни, но всички са хора, които познават проблемите на региона. Те ще защитават не само националните интереси, но и нашите, и местните приоритети. Познавам качествата, възможностите на всеки един от тях. Това са хора, които през годините са помагали за осъществяването на различни проекти за Търговище и са допринесли за развитието на региона. И никой от тези хора няма да позволи да се спира изграждането на магистрали, на ключови проекти за развитието на региона ни. Няма когато се появи един голям инвеститор, който иска да участва в изграждането на индустриална зона и тука, и да се стартира бизнес, той да се откаже заради липса на стабилно правителство, заради липса на сигурност. В Търговище е регион, в който живеят много сърдечни и прекрасни хора. Хора, които може да имат различни политически възгледи, различен етнос и религия, но хора, които са отговорни и винаги са се обединявали в името на многообразието и в името на добрите каузи. И точно в това са ценностите и на нашата коалиция, заедно с СДС. Както виждате, в нашата коалиция има хора от различни етноси, от различни партии. Но това е силата на коалицията, това е силата и на Търговище. Така че нека следващите оставащи дни преди изборите всеки да помисли от какво имаме нужда. От хаос или от сигурност. От отговорност и от единство. Вярвам, че с екипа, който сме сформирали на местна почва за град Търговище и за областта ни, имаме добро бъдеще, колеги. И аз, както казах, има една седмица до изборите. Аз няма да ви призовам, вие знаете с какво трябва да гласуваме. Но искам да ви призова. Говорете с приятели, говорете с близки. Този избор е важен не само за нас самите, не само за партия ГЕРБ. Този избор е важен за България, за бъдещето на нашите деца, за бъдещето на нашите внуци. Затова сме тук, затова сме оставили работата си, защото след 7 дена трябва да спре хаоса в България. Това беше, което си написах през нощта. Благодаря, че го чухте. И единственото нещо, което ще спре хаоса, е победа на изборите с голям процент. И затова искам само да кажем думата победа, колеги! Искам да ви представя нашата листа, листата за област Търговище. Водач на листата е госпожа Теменушка Петкова. Госпожа Петкова вече от Търговище, мога да ви кажа. Познава всички. Вече сме поредни избори заедно. И аз съм много щастлив, защото на тези избори тя виждам, че се движи спокойно, свободно из целия град и в цялата област. И няма нужда аз да присъствам на всички мероприятия, защото тя е припозната като човек от Търговище. На второ място в листата е Константин Манев. Познавате го, агробизнесмен. Заповядайте тук, колеги. На трето място Никола Джамбазов, археолог. Археолозите винаги са с по-естравагантен вид. А къде си археолог? В Попово. На следващо място, на четвърто място, е нашия коалиционен партньор. Като казвам нашия коалиционен партньор, доктор Александров, познаваме се от тат. Може би от 30 години Яворе работим заедно в болницата. Ортопед, травматолог с голяма практика.
разбира от колена, от стави, от всичко. На следващо място искам да представя още един човек от здравеопазването. Медицинска сестра в Омуртаг, спешна помощ, нали така? Бахтишен Мустафова. Много добър избор, много уважавана жена в Омуртаг. На следващо място, ако не сбъркаме, Нейко. Нейко, тука ли си? Нейко, Нейко. Инженер, работи в фонд земеделие, нали така? Да. На следващо място ми е много приятно да ви представя Мария Николова. Мария е член на НИС Младежи. Мария е борец. Мария е едно смело момиче, което винаги е готово да даде времето си и енергията си за партията. И за много неща и благодариме. Тя знае за какво. На последно място е пак един стрелец. В Търговище имаме, направихме зала за стрелба, най-добрата зала за стрелба с парите на ГЕРБ, господин Борисов. И оттам Антоанета Костадинова стана вице-олимпийска шампионка. Борис Димитров е треньор по стрелба и в момента е на европейско първенство в чужбина. Така че това е нашата листа. Благодаря ви всички, че сте тук. Подкрепете ги. Кажете на хората край вас да ги подкрепят. Благодаря ви. Искам да дам думата на госпожа Теменушка Петкова, която ще ви каже няколко неща за енергетиката, за Европа и за това как ще изкараме зимата. Благодаря. Благодаря ви. Уважаеми господин Борисов, уважаеми доктор Димитров, скъпи приятели, уважаеми колеги, позволете ми преди всичко и аз да благодаря на господин Борисов за това, че днес той е тук сред нас. Да му благодарим. Защото това е една дълго очаквана среща от всички нас. Използвам случая да благодаря и на всички вас, които сте тук в тази зала. Да благодаря на нашите членове и симпатизанти от Търговище, от Попово, от Омуртаг, от Опака, от Антоново, които днес в съботния ден отделихте от времето си и сте тук заедно с нас. Високо оценяваме това. Благодаря ви! Скъпи приятели, в рамките на последната година и половина ние ще отидем на четвърти поредни парламентарни избори. Но тези избори на 2 октомври са малко по-различни. Защото при тях залогът е голям. Те са ключови за България. И сега ще ви кажа защо. На тези избори ние имаме да свършим две много важни задачи. Първата задача е свързана с това да изпратим в историята тези аматьори, самозванци от Продължаваме промяната, които само в рамките на 7 месеца успяха да съсипят държавата, успяха да съсипят това, което градихме, правителствата на премиера Борисов градиха години наред. За 7 месеца тези хора успяха да унищожат всичко. Предизвикаха кризи във всяка област на обществения живот. Доведоха до там, че хората обедняха. Двуцифрена инфлация. Това означава двуцифрено обедняване на всички вас. Непосилни сметки за електрическа енергия, за природен газ. Тук в област Търговище е газифициран района и при срещите си с хората всеки пита, първо ще има ли газ и второ, ако има, как ще си я платим? Ами вие помните, че при лошото в кавички управление на премиера Борисов, цената на природния газ беше 37 лева и 71 стотинки. А знаете ли колко е днес след промяната? 354 лева на мегават час. Всеки от вас може да смята и да прецени какво ни струва промяната. Та това, което трябва да направим на 2 октомври е да изпратим в историята порочния модел на управление на Продължаваме промяната. Хората, които на практика съсипаха страната ни и доведоха до обедняване българският народ. Втората ни много важна задача е категорично да кажем, че ние искаме стабилно, отговорно, компетентно управление. Такова управление, което да изведе България от кризите, управление, което да върне спокойствието, да върне нормалния начин на живот на българските граждани, на българският бизнес.
Такова управление, скъпи приятели, може да има единствено и само, ако на 2 октомври с номер 24 в бюлетината всички вие, вашите приятели, вашите близки, роднини, подкрепите коалицията на Политическа партия ГЕРБ и Съюза на демократичните сили с номер 24. Вярвам и разчитам на вас, защото това е пътят за справяне с кризата, това е начинът да излезем от блатото, в което ни оставиха преждеуправляващите. Живеем в тежки, в трудни времена, всички знаем. И от гледна точка на външнополитическите фактори, от гледна точка на икономика, на километри от нас има война. В такъв момент страната ни повече от всякога се нуждае от стабилно, силно управление. Нуждае се от силно лидерство. Нуждае се от човек, който да поведе страната и да изведе от кризите. Такъв силен лидер, колкото и да не им се иска да признаят на нашите политически опоненти, е нашият лидер. Това е Бойко Борисов. За кризите спомена и доктор Димитров. Те са много. Вие всички виждате какво се случи. Държавата на практика спря. Спряха всички проекти, спряха финансирането. В 47-то Народно събрание при актуализацията на бюджета поискахме официално да бъде предоставено финансиране за няколко много важни обекта тук в областта. За ремонта на сградата на Земеделска банка, за пътя, общинския път Върдун-Черковна. Поискахме да бъдат предоставени средства за ремонта на спортната зала на Светкавица. Познайте какво се случи. Отказаха ни. Казаха, няма пари. Ами как така няма? Нали? Вие сте много добри. Вие сте от Харвард и знаете как да оставите пари в хазната. Били се крали 8 милиарда. Ами, явно се крадат, но се крадат по време на промяната. Защото всички виждаме за какво става дума. За какъв дълг успяха да натрупат тези хора. Дълг, който всички ние, нашите деца, нашите внуци, ще плащаме десетилетия напред. Кризите са наистина много и са различни във всяка област. Но една криза много пряко засяга всеки един от нас. Това е кризата в енергетиката. Тези хора изпуснаха цените на електрическата енергия и те в момента са в небесата. Те са непосилни. Ако не бяхме ние от парламентарната група на ГЕРБ и Съюза на демократичните сили в 47-то Народно събрание, за да се преборим, да наложим таван на цената на електрическата енергия за бизнеса, за общините, за болниците, за социалните домове, за вероисповеданията, това означаваше фалит на българските общини. Това означаваше, че нито една болница, нито едно училище не може да покрие разходите си за електрическа енергия. Сложихме таван от 250 лева на мегават час. И това позволи и бизнеса да оцелее, общините да оцелеят и всички институции в рамките на държавата. Сега много политическите ни опоненти се опитват да си преписват тази мярка. Но истината е една. Тази мярка стана възможна и тя е по предложение на Политическа партия ГЕРБ и Съюза на демократичните сили. Независимо, че сме в опозиция, ние отново спасихме българския бизнес и българските граждани. Така че това е истината и вие трябва да я знаете и да я разказвате на вашите приятели, на вашите съседи, на вашите близки. Какво направи Продължаваме промяната? Тези хора обясниха как ще променят нещо, което не им харесва. Да, вярно, промениха го, но го промениха за лошо. Стигнахме до там, че не можем да си плащат, хората не могат да си плащат сметките за ток, сметките за газ. Това, за което те се погрижиха, бяха техните близки, приятели, роднини, любими, назначиха ги по съответните постове в държавата и решиха, че са свършили своята работа. Изоставиха енергетиката, изоставиха държавата, енергийната и национална сигурност на страната, като ни оставиха за първи път в историята си България няма подсигурени доставки на природен газ. Това на практика означава заплаха за националната сигурност, защото всички вие знаете, че енергийната сигурност е национална сигурност. Тези хора не можаха да разберат елементарни неща, не можаха да проумеят важността на отговорността, с която са натоварени и се провалиха. Лошото е, че провалиха и България. Европейската комисия съвсем скоро излезе с пакет от мерки, които смята, че трябва да бъдат приложени, за да можем да излезем от енергийната криза, която ни предстои. Наистина зимата ще бъде много тежка за всички. Искам съвсем накратко да ви кажа какви са те. На 30 октомври предстои те да бъдат приети или видоизменени. Това ще разберем съвсем скоро. Но тъй като това са мерки, които
Европейската комисия, след като приеме, те ще бъдат пренесени във всяка една държава членка. Считам за важно, че това е нещо съществено и вие трябва да сте подготвени за това. Ние направихме един бърз анализ на всяка една от тези мерки, това как тя би се отразила в България. Първото, което Европейската комисия предлага, е това, което ние вече, благодарение на ГЕРБ и СДС, направихме в България. Да се въведе таван на цената на електрическата енергия. Европейската комисия предлага 180 евро на мегаватт час. Ние вече сме направили това и тавана е 130 евро на мегаватт час. Пак казвам, това стана благодарение на нас, на хората, на експертите, на политическата воля на ГЕРБ и на Съюза на демократичните сили. Така че ако тази мярка стане факт, това означава, че ние сме едни гърди напред пред Европейската комисия и вече сме направили това. Другата мярка, която Европейската комисия счита за важна, е, че всяка една държава членка трябва да прояви солидарност с другите държави членки на Европейския съюз, ако те са 100% зависими от внос на електрическа енергия. Тоест, ако България изнася електрическа енергия за друга държава членка и тя й осигурява на практика 100% от потреблението, ние трябва от приходите, които ние ще реализираме тук в България, да дадем една част от тя за тази държава членка, която е и 100% вносител на нашия ток. Тази мярка не би засегнала България, тъй като България е нетен износител. Най-големия нетен износител в региона на електрическа енергия е България. И това се дължи на добре структурирания ни електроенергиен сектор, на това, че през годините на управление на правителствата на премиера Борисов, ние стабилизирахме финансово енергетиката, стабилизирахме технически енергетиката и тя е устойчива и работи безотказно. Но такава мярка не би ни засегнала нас, защото ние не се явяваме държава износител на 100%, за която и да е било държава около България, държава членка на Европейския съюз. Така че това е мярка, която така няма да се отрази негативно върху България. Другото така решение, което Европейската комисия вижда за излизане от кризата, е свързано с това да бъдат обложени печалбите, на практика свръхпечалбите на дружества, които добиват фосилни горива. Това са рафинерии, това са въгледобивни предприятия, предприятия за добив на природен газ. Европейската комисия счита, че една трета от печалбата за 2022 година трябва да се преразпредели и да отиде за бизнеса, за битовите потребители. Ако тази мярка се приеме за България, това означава, че ще засегне две компании основно. Това е Лукойл, рафинерията, която е ситуирана тук в България и за която вие знаете, че ние много отдавна поставяме въпроса, свързан с цените на горивата. Знаете, че има сериозен проблем с прозрачността при формирането на цената на горивата в България и ние ги установихме тези неща и ги оповестихме. Сега чувам, че от Демократична България и те били съгласни с това, но разликата не била 1 лев, както ние сме ги установили и изчислили, а била около 80-90 стотинки. Представете си за какъв формализъм става дума от страна на иначе дясната партия Демократична България. Та, Европейската комисия казва, ако тези предприятия имат свръхпечалби, една трета от тази свръхпечалба за 2022 година трябва да бъде преразпределена. Така че, ако това се случи, рафинерията Лукойл ще бъде една от компаниите, която ще трябва да сподели своята свръхпечалба с българските граждани и българския бизнес. Другото дружество, това е Мини Марица Изток. Това е въгледобивното ни предприятие. Европейската комисия предстои да разработи специални критерии по отношение на тези компании, така че предстои да разберем какво точно ще регламентира тази мярка и как тя ще бъде уредена. Друго много важно решение, което Европейската комисия предлага и което, така, ако бъде прието, ще се отрази в България, е свързано с това да бъде осигурена ликвидност за важните енергийни предприятия във всяка една държава членка. Защото ако едно енергийно предприятие, което е пряко свързано навсякъде с енергийната сигурност на страните и в рамките на Европейския съюз, пък с сигурността на доставките в целия Европейски съюз, това означава, че ние ще подложим на риск нашата енергийна сигурност. Ако те са финансово нестабилни, ще бъдат финансово нестабилен и Европейският съюз. Така че Европейската комисия казва, всяко едно енергийно предприятие, което е ключово и което има много важно място в енергийната система, трябва да бъде подпомогнато финансово, трябва да бъде осигурена ликвидност за него. За България тези предприятия биха били Булгаргаз, той е нашия доставчик на природен газ, нашия обществен доставчик и търговец,
и дружеството Топлофикация София. Това са и топлофикационните дружества, които работят на природен газ и осигуряват топлината на българските граждани в българските градове. Така че, ако тази мярка бъде приета, тя ще касае тези две дружества. Тук искам да ви кажа, че Булгаргаз ние го оставихме на печалба от 99 милиона лева. Промяната със своята промяна на практика доведе Булгаргаз до дефицит от 800 милиона лева. И сега дружеството е в ликвидна криза. То не може да си погаси задълженията, да се наложи бюджета да му отпусне 800 милиона, за да може да си плати газа, който да ползваме ние и да можем да се отопляваме. Така че, скъпи приятели, Европейската комисия има конкретна визия. Ние от политическа партия ГЕРБ и нашите партньори от Съюза на демократичните сили също имаме много ясни правила, много ясна концепция как да изведем страната от всяка една от кризите. Енергийна, икономическа, финансова, социална. Но за това ще ни бъде необходима вашата подкрепа. Без нея ние не бихме могли да се справим. Затова аз използвам случая да ви призова и вас и вашите семейства, вашите приятели на 2 октомври с номер 24 в бюлетината да подкрепите политическа партия ГЕРБ и СДС. Победа! Благодаря ви! Вярвам във вас! А сега преди да дам думата на нашия лидер, на председателя на политическа партия ГЕРБ, уважаеми господин Борисов, предлагам да видим една много бърза социология, която професор Костадин Ангелов ни изпрати преди броени минути. Ще пустим премиер, само искам да я видим и ще ви дам думата. Добре, за. Мошениците ни излъгаха, унищожиха ни. Спряха властта. Всичко направиха за зле. Сега повече неща ли са купуваш в магазина? Почти не са. Особено на последа. Нали щеше да има хляб на всяка трапеза ефтин? Има ли хляб ефтин? Няма ефтин. Няма и всичко се отива нагоре. Хората отиват с кошницата, което е купувало по-рано за коли, а сега не мога купи за 30 лева. И всякато му е увеличена пенсията, повече ли стане се купува? Нещо, тя даже ги изяди инфлацията от... Защо от пенсиите ни няма пенсия? Какво няма от пенсия? При няма от пенсията. Как няма? 30 кинта ни няма от пенсия. На сега да слушаш това, което говори, вярваш ли? Не му вярвам, а за това говори, че аз от пенсията ми няма. Вярваш ли? Не му вярвам, а за това вярва няма да дойда тук. Ти говори. Корнелия Нинова излага или не излага? Ето и ти говоря, че всички са едно кракай. Е така е. Зарва. Какво ти дадаха ти ми годите? На кой от двамата вярваш повече? Кирил Петков ли вярваш повече или на Асен Василев вярваш повече? Те са ядонячи, не знам. Не са ядонячи, не знам. Много си прилича. Положите. Христе Иванов, една неделя от 17-19 часа, Светли го пита. Господин Василев, къде похарчихте 9 милиарда за 9 дена? Те с двамата, от са явиха, кой ги прати, не знам. Върци, мошенници, контейнери ще ни носят газ. Колко ще струва, къде ще го преработиш, делни под кавички? Питам аз мога. Имам удоволствието да дам думата на нашия лидер, на лидера на политическа партия ГЕРБ, господин Бойко Борисов. Да. Добър ден. Като чух от доктора колко работа имате в събота, Груздобер, Кра. Ще гледам да сме кратки, да си гледате и работа. Да, социологията е такава. Социологията е такава, която доктора ви показва преди малко. Но докторе, това, че не спише добре, един кмет, който спи дълбоко, не е кмет. Така че, както казват докторите, нощно време за над тези колко си години, ерекцията и уринирането не трябва да се пропускат. Така че стой си буден, така е по-добре. Радвам се и искам да
обясна на членовете на ГЕРБ, защо до нашото лого стои логото на СДС. Защото това беше партията СДС, която изведе България от комунизма. Това беше партията, която направи изключително много за България. А защо стигнаха да са до нас? Защото техните лидери, техният лидер, ние не сме забравили. Кръговете Олимп, кръговете Агнешки главички, мистър 10%, разбойническата приватизация и ги доведоха да са четвърти в нашата листа. И те сега се опитват да ми дадат на мен оценка. Стига разчита на слаба памет на хората. Ето тези, случайно избрани от ангел хора, имат по-голям инстинкт от вас. Защото най-големият наш съюзник в момента е цените в магазините. Нищо по-ясно не обяснява разлики. Така че на Явор да му кажа, че е добре дошъл и че славното име на СДС и добре, че го имаше ГЕРБ след СДС. Защото лидерите ви тогава работеха за БСП, както в момента работят за БСП. Те са си истинска лява партия. Вчера имаше един пост на Христо Иванов. Имаше и на Корнелия Нинова. Мога да ги цитирам, но ще ви загубя време. Христо Иванов говори срещу президента, срещу Путин. В същото време госпожа Нинова казва, не мога да цитирам дословно, за да не ме опровергава след обед, да изпеста. Да. А тя казва, продължаващото подклаждане на конфликта в Украина с нови сили и въоръжение води до безизходица и нарастващи заплахи, включително и за България. Тя говори обратно. Въпреки това, понеже корена на тези хора е старата комунистическа партия, те стели да работят заедно. Били слаби институциите. Институциите, които са в момента, са назначени от промяната. От Да, България и БСП. Да не пропуснем и Слави Трифон. Защото и те 2 години говореха много щуроти. И когато видяха за какви крадци става въпрос, тогава чак тръгнаха да излизат от коалиция. Ето ги цените на храните. Просто сме ги направили, за да се виждат. Те вече са с 20-30% нагоре. Защото от една седмица сме по Русе, Шумен, Търговище, къде ли не. И те за една седмица се променят цифрите. За съжаление, нагоре. Дали можем да оправим положението? Трудна работа. Когато дойдохме 2009 година, беше световната финансова криза. Гръцката криза, помните. Фалираха банки, фалираха държави. Но ГЕРБ беше як и успяхме да измъкнем държавата от кризата. После 2013-та Орешарски доведе до фалит на КТБ, доведеха до неплащане на енергията на американските централи. Не си бяха платили, бяхме осъдени от арбитража в Париж от руснаците за 2 реактора и съсядането на бюрото 6 милиарда и 700 милиона бяхме под водата. Но ГЕРБ беше як, стегнахме се, за 1 година изплатихме на вложителите в КТБ по 100 000 евро. Стабилизирахме, платихме на руснаците, платихме на американците, приключихме темите и давахме на чисто. Като през това време сваляхме и дълга и бяхме шампиони в Европа по най-нисък дълг, а нашите правителства работеха на бюджети на излишък. И винаги е имало пари.
и за археолозите. През това време Перперикон, Мисионис, Провадия, тук Солниците, Петрич, мога да ги изброя, защото за всичките целево сме давали, за да ви върват разкопките. Да не говорим колко артефакти се извадиха от Хемус тук при Шумен и сега са в Шуменския музей. След казах Хемус да се сети, 2 години стои. Чупиха я, правят я, струват я, само да не я открият. Да кажат, че ние сме направили. А ние с... Добре, че се сетихме тогава с неговата кола. Да ни е опозиция, преследват ни. И си минахме от единия край до другия и в двата посоки и си го снимахме. Че е готова. Трябва да изложат само маркировката. И тогава полицията почна да ни търси, защо караме по магистралата. Викам, за вас, нали, това е поле. Все едно си караме по полето. По горски, коларски път. И стана им неудобно. И... Не знам, тебе го вихали. Не. Просто той, аз ги разбирам полицаите. Нали, за такава идиотчина да ги пратиш, за... при кмета му правят так. Те не са виновни. Не са виновни, готова. Шише джам пътя. Да. 2 км направихме ние. Така. 2 млн. лева. 3000 и кусор човека работят в този завод. Затова сме го направили. Колко инвестиции се направиха? Швейцарските компании. Сега нищо. Магистралата щеше да ви е подминала вече, да е към Търно. Но това са 2 години застой. Застой с изключение на държавния гарантиран дълг. Ето го къде расте нагоре, червено. Ако на втори хората, даже дете се вика, аз като говоря на вас, ем съм ви сърдит, действително изглежда така, че ви се карам. А вие сте най-малко виновни, защото вие не сте виновни за тези, на тези, които са гласували за промяна. Само, че теглите еднакво зле сте, колкото и техните избиратели. Трябва да има... Остави го детето, нека си играе. Това му е работа. То не разбира, че ако останат след втори тези, това където пише 36 милиарда дълг, стана 50 милиарда. И тук малките да знаят, че те пари ще ги връщат и те. Толкова са много. И речи имаме едно много счупено нещо, наречено държава. И трябва да има голяма разлика с другите. За да имаме куража и волята да се справим. Помните ли? Най-елементарното, защото се вижда с просто око. Проблема на нашето управление заради майсторското ни управление и на тази криза, миграционната, с Шарл Мишел, с Урсула фон дер Лайен и с президента Ердоган бяхме направили нулева нелегална миграция. Вчера обявиха бедствено положение от мигранти. Разбрахте ли какво ви се е случило? И като си говорите с вашите съседи, ги питайте, защо при Бойко нямаше, сега има. Защо неговите вътрешни министри и външни министри се справяха? Сега не. Сега ви изпитам, не знаете кой е външен министър. Ако ви изпитам, няма да кажете. Защото единственото име, което има в програмата на партията на промяната е Бойко Рашков. На всяка цена трябва да е началник. Само това. Няма дебат. Какво ще правим с нафтата, бензина, метана? Прав е Христо Иванов тук, като казва, че вече не са 90 стотинки, че не са лев и 20, а 90 стотинки. Това е коригирана цифра. Имаш ли го да го пуснем? Ще ти кажа, защо? Когато ние правихме разчетите на лев и 20, че ви ограбват, ето го, виждате горе най-високото, жълтото, когато обявиха младежите на ГЕРБ, че дигат цените. Помните? И ги заплашиха с 5 години затвор. Ние сме го смятали, ето го там на лев и 20. В момента, в който промяната си тръгна,
Той падна. Виждате, другата червена чертичка е по-надолу. Така че вече може и да са около 90 стотинки. Мито, по-лесно да се каже, зареждаш литър бензин, литър нафта, връщат ти 1 лев. Ако е 90 стотинки, 90 стотинки. Но ти връщат. На всеки фирма, граждани, на всяка бензиностанция. Ето тук слагаме отпред, където пише мито, акциз мито, вкарваме ги в държавния бюджет и след това, като дойдат бензиностанциите, им разплащаме. Защото Лукойл в момента, рафинерията, живее и работи само благодарение на България. България издейства при санкции за руския петрол дерогация за България. И затова те вкарват ефтин руски петрол, а продават скъп бензин и нафта на бедните българи. И понеже света е геополитика, първо с миграцията, аз ви гарантирам, че с президента Ердоган много бързо след втори ще решиме този въпрос. Така както беше на време. С горивата ще слезат надолу, казах ви как. С газа също. Аз имам решение. Съм ги правил 12 години. Аз не приказвам така-така, като тях. Ние обещаваме 4 магистрали, 3 моста, 5 тунела, 6 полета. Даже един пращаше македонци на първия космически полет. Помните ли и такива глупости се слушат? Но ах, как ми викаме, бре. Едно време по-старите знаят пирамидите. Е, така събираха по хотели, по зали, пирамидите и ви казват, сега ако ти дадеш 1000 лева, а продадеш на други 3, а пътея 3 на други 3 и накрая айде, обраха ви. Същото стана и с бомовете, ако си спомняте. Българският народ е обиран по няколко пъти през подобни схеми. И после ние се мъчиме, айде, защото надеждата, какво да ви кажа сега? Дошъл съм да ви кажа, че няма да помогна с нищо или няма да се справим. Е, за кого сте дошли? За кого сме били път? С всичко това можем да се оправим. За радост и в Брюксел са още хората, които са ни приятели, и във Вашингтон са хората, които са ни приятели, и в Турция, и в Гърция. 12 години сме го правили. Всички срещи ставаха във Варна. И ще върнем старата практика. Нещото, от което ме е истински страх, и с нощи го казах в Шумен, защото излязоха всичките данни, че всеки ден по атомната електроцентрала в Запорожие се изстрелват ракети. Четох им го там подробно. Веднъж охладителите, веднъж кабелите, веднъж кво ли не. И във всеки един случай се включват аварийно генератори или аварийни системи, които предишния ден или по-предишния са били атакувани. И сега, когато виждам колко се изнерви обстановката, защото агресията на Путин е видима и целият демократичен свят сме твърдо решени. Това ще приключи. Руският народ ни е приятел, но това, което прави Путин в момента, е извън всякакъв коментар нормален. Ядрен шантаж, ядрени заплахи и бой по Запорожие, атомната централа. А тя е тук изключително близко. Ние веднъж в Чернобил сме яли по парата на аварията. Още онкозаболяванията сме на първо место в Европа. На първо место. От радиацията. Подобна авария приключва и туризъм, приключва и земеделие, приключва и животновътство. А това всеки ден става, мили мои. Само ще ви прочета какво казва
шефа на тази организация, която се занимава с тази безопасност, казва се Рафаел Гроси. И той вика всички за консултация, за създаване на защитена зона за ядрена безопасност и сигурност около АЕЦ Запорожие. Каза, че е сериозно обезпокоен. Сиреч, ако някой ме обвини, че сявам страх, не. Цитирам го. От последния обстрел на мястото на най-голямата атомна електрическа централа. Представете си се едно някой ни цели Козлодуй с ракети. Ние спокойни ли сме? А това е малко по-далече от Козлодуй от вас. И ние да шикалкавиме, партата на промяната още не се е произнесла срещу Путин. В опорките им пише никаква геополитика. Да, кой българин иска война, кой българин не иска мир. Така че сега, както Гари Каспаров каза, фигурите са бели и черни. И ние сме на страната на белите фигури. Толкова. И аз не мога да съм, да не съм против, заедно с нашата партия, срещу човек, който пряко ни заплашва с ядрено оръжие или с ядрена авария на Запорожие. И двете са ни еднакво лоши. Затова сме против. Затова сме твърди. Затова трябва да се помага на Украйна, за да може да свърши конфликта колкото може по-бързо. Дори днеска канцлера Шолц е в ООН е призовал да се извади Путин от ООН. Нали така беше? Докато карах слушах. Това е изключително критична ситуация в света. Стъпка към Трета световна война. И вместо тук президента, лидерите на партия, да кажем добре, дори във време на война вождовете са спирали, за да може да си отдъхнат хората. Ние за машини и тези пет избора с президентските сме похарчили 1 милиард. Стига. Всеки да застане и да си представят хората зад него. Това са лидерите. Който има най-много, който има след него, да седнат и намерят решение. Не може петата и шестата партия да излъчват вице-премиери и да казват народа ни избра нас да ръководим. Ма то не е естествено, бе, хора. Защо правим избори тогава? Дай ги назначаваме. Назначете ги. Тези още веднъж и дете се вика тогава ще събираме гилзите на град. Много са нещата, които мога да ви говоря, но те всичките ще ви тревожат. А всеки от вас ходи в магазин, ходи на бензиностанция, плаща сметки, знае за какво става въпрос, знае как се изпрати децата на училище. Много е важно. Това, което каза доктора, нашите приятели от демократичните сили. Обяснявайте на съседи, на комши, на приятели, защото след той, ето ви инфлацията, понеже погледнах. Вижте колко нагледно се вижда. Ето аз сме 0,6. Ние, сега е, даже и тази цифра вече не е точна. Тя мина 20%. Сега като се прибереме, ние понеже сме от една седмица и с една и съща флашка сме. Сега като се прибереме, актуализирайте, защото тя още по-стръмно лети нагоре. Миналата седмица, понеже жената там каза за 9 дена 9 милиарда. Ми миналата седмица още 5 милиарда дълг. Завчера 200 милиона дълг. Лихвите по тези дългове са 1 милиард още. Госпожата ви Петкова от Търговище каза, че Булгаргаз било държавно предприятие. Ма то е държавно. Но държавата му даде 800 милиона преди една седмица кредит, да ги субсидира. Вашите пари, каш ги върне. Като купува скъп газ, а го продава ефтино. Това не може да стане. Служете и виждате.
Тук действително милиард, 5 милиард, милиард, 9. И през това време, поне беха умайници, излизат и викат, бе, ГЕРБ крадат по 8, други излизат 10 милиарда на година. Викам, бе, докторе, как капиталовите ремонти са за 4 милиарда, пък може да краднете 8? Нали, то няма логика. А те си правили още от тогава, защото както казват, че са много добри схемаджи. Ето, така става. Даже Плевнелиев ми разказа една случка, аз я бях забравил. Когато е довел Асен Василев при мен да се снима, след това показва снимката на китайците и си продава скъпо фирмата. Плевнелиев ми го каза. Аз съм го забравил, затова цитирам Плевнелиев. Той го бил довел. Аз тогава не съм им обръщал внимание. Те беха на нашия етаж всички. Къде е тая злоба, откъде е тая... Не ги знам, кой им стана. Защото ако някой е бил най-близък до нас, това са Да, България и партията на промяна. Едните са ми били министри, вице-премиери, другите са били добре платени служители с възможност да пътуват в чужбина. Сещате ли? Изведнъж тази омраза. Напротив, колко естествено би било сега един як десноцентристски блок да изведе страната от кризата. По! И това го виждат всички и европейски, и зад океански наши партньори. И те също вече се чудят, защо мина или не мина, Петков или Василев казват, американците няма ни кажат. И да ни се обадат, и да ни кажат. Значи са ви казвали преди. Що на нас никой не ни се обажда? Те дори така лъжат. Представете ли си, Петков е бил на съвета, когато обясняваше как в съвета всичко викат, Кирене, викат ми, Киро, викат. Той там ги е лъгал, че Борисов и ГЕРБ не приемат Северна Македония и чакат той да подпише да му направиме въстание. А той не знае, че в същото време аз в банки с Урсула фон дер Лайен говорим и гарантирам, че това не е верно. Та се наложи на сутринта да излеза, да призова всички в парламента да подкрепиме Северна Македония. И ние внесохме предложението. Не съм го казал до сега, ама вече ето тук ми дойде от измамните им схеми. Те европейците и американците говорят с мене по телефона, той им обяснява на място, че аз съм против. Е как така? Но свършихме добра работа. Дадохме път на нашите съседи. Да видим. Зависи от разликата. Ако е няколко процента, е рисковано да се вкараме в управление. Това е все едно положива змия да си я сложиш пазва. Затова само голяма разлика може да ни даде морално, мотивирано чувство за отговорност пред народа и да кажем да, трябва да се вземем. Ако са те, ето това е. Да отидете да берете грозно. Баниците да ви. Желая ви да сте ви живи и здрави. И Хемус ще я има. За Търговище Хемус е все едно пълноводна река. И за София, и за Севера. Защото всички тук пътища се понаправиха, Хемус ще има. И понеже вчера президента Радев казал, че трябва да имам законно, ние законно строихме синхаус процедури, които са разрешени от Европейския съюз, само поради една причина да стане бързо. Ето ви 2 години, за това още 20 няма да има. Ако
не се направи бърза. А за бизнеса това е решаващо. Живи и здрави да сте!